На 20 юли здравейте! Гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова, ваша компания в следващия час. Илиндене, от днес времето се обръща, излизат есенните ветрове, вълненията и морските течения. В българския народен календар Илинден е най-големият летен празник по време на жътва и вършитба. На този ден възрастните разказват приказки и пеят песни в прослава на пророк Илия, който кара огнена колесница с 6 коня по небето и измолва от Бога за тях здраве, благополучие, хубаво време и плодородие. Свети пророк Илия е и покровител на кожухари, самарджи, фурнаджи и занаячи, техен патрон. Честит имен ден на всички, които носят имената Илия, Илияна, Бошко, Божана и производните им. А сега вижте и темите, които ви подготвихме в днешното издание на предаването. Четвъртък във всеки следобед с Криси ще видите кои са кинопремиерите тази седмица и кои филми заслужават вниманието ни. Вижте новите заглавия на големия екран и коментара на Димитър Дринов в рубриката Операция кино. Уместно ли е да се прилага хипноза при децата? Какво е специфичното при нея и от каква възраст може да се използва? В кои случаи и колко често е препоръчителна хипнотерапията? Психотерапевтът Димитрина Митрева в минутите за психологическа консултация. След като върна българския фолклор в дискотеките с хитовете си Егея и Вено Невено, 19-годишната Дия представя новия си авторски проект Огън. Парчето е отличителната и комбинация от народна музика и електронно звучене и обединява великолепния и глас с етноелементите на кавал и тъпан и електронни хаус битове. Младата певица представя огнения си хит в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. Вашите мнения, коментари и предложения очакваме и на нашата страница във Facebook. Всеки следобед с Криси, изписано на български език. Добре дошли сте и на нашия имейл адрес всекиследобед@kanal3.bg. Ако сте на плажа, почивате си и ви липсваме, гледайте ни наживо в сайта на Канал 3. Очакваме във всеки един момент брифинга след срещата на Корнелия Нинова с президента Румен Радев. Знаете, че Канал 3 излъчва всичко наживо, всичко най-важно от страната и чужбина, така че имаме готовност да реагираме на момента. Сега продължаваме с рубриката ни Операция кино и Митко Дринов вече в студиото. Мите, здравей! Здрасти! Кое е по-важно от изкуството? Виж, чак се разплаках, че... Не те разбирам. И аз не те разбирам. Как ще прекъсвате предаване за изкуство с политика? Политиката на телевизията налага да излъчваме всичко важно и да информираме хората на живо. Шегувам се просто. Тъй, че така даваме по същество, пък докъдето стигнем, имаме два филма тази седмица. Валериан и градът на хилядите, ма не онзи Валериан, за който Криси си мисли. Напротив, трябва ти Валериан, че след него. Да. Напрегната ли изглеждам? Не. Имам преди, че филма има такъв странен ефект. Да. Трябва... Люк Бесон. Да. Хайде трейлера да видим, пък след това ще коментираме. Home sweet home. Because the sky is blue, it makes me cry. Because the sky is blue. Because the wind is high, it blows my We get on just great. You flirt. I smile. Yeah, we're a team.
В 28 век се пренесохме. Около 2700-ната година, нещо, което трудно да си представим от 2017-та. Да се обърнем директно към малаиците. Така. Няма да споменавам теб, защото така вече си ми симпатична. Аз ще се усмихна. Гледат така, хората този трейлер и казват, много прилича това на Star Wars, много прилича на Аватар, прилича на Петия елемент. Очевидно, Люк Бесон е режисьор и на Петия елемент. Но истината е, че този филм е базиран на един комикс, който предшества и Star Wars, и Аватар. Записал съм си имената на французите. Пиер Кристин, той е писател. И художника е Жан-Клод Мезиер. Пише тук. Предполагам, че може да е Мезие. Може да е и Мезиер. Не знам. Това пише, да има няма гласни, значение. Въпросът е, че тия хора така доста преди споменатите големи филми и заглавия работят. И затова, понеже е много такъв влиятелен този комикс, доста автори, писатели, режисьори след тях се вдъхновяват и си взимат отделни елементи от тяхната история. Няма да кажем сега, че те са някакви гении и са измислили топлата вода, защото не е вярно. Те също взимат елементи от прежди съществуващи такива произведения, но общо взето така популяризират, той става много популярен този комикс с така визуалните си елементи. И Лукас си взима, Джеймс Камерън си взима и затова така, сега като виждаме тази екранизация, дразни хората, че ползва елементи от любимите им саги. Но това по никакъв начин не ги оправдава тях като творци. Те са длъжни. Сега няма всеки път аз да излизам или режисьора да излиза и да казва, ама той комикса е преди това и да се обяснява. Трябваше да намерят някакъв начин, по който да представят филма, така че да не изглежда краден. Много, много амбициозен филм. Тежка задача. Люк Бесон сме го виждали и друг път да работи с такива силно натоварен такива визуални филми, като Петия елемент. Истината е, че той от тогава, Петия елемент, фактически не е правил качествен филм. Се е надолу, надолу, надолу. Има си, измисли си свой собствен жанр. Казва се Бесонка. Обикновено не стават за нищо. Харесват ги хора, които не разбират от кино. Съжалявам. Има едно-две забавни, естествено. Знаете, че се шегувам. И на мен ми харесват няколко филма. Но големия режисьор Люк Бесон изчезна от небосклона. Тук прави така опит за някакво завръщане. Последният филм Люси с Скарлет Йохансон няма да го споменам, защото той е така лоботомия тотална. Този филм за нищо не става. Доста по-добре от Люси. Валериан. Любопитна история, фантастична, много красива визуално отношение. В началото има доста приятни хрумки в един град като Мос Айсли от Star Wars, където се подвизават абсолютно всички такива главорези и чудеси. Както казахме, обаче Star Wars има от тук. Направено е страхотно. Няколко нива се развива действието през пространството. Много любопитно започва. Аз даже си казах, има надежда. Няма да е зле този филм. Втората половина така е окей, вече накрая става така по-зле. Актьорската игра. И губи. Актьорската игра, според мен, това е един от елементите, в които се проваля филма. Дейн Дехан е страхотен актьор, аз много го харесвам. Кара Делевин, тя е хубаво момиче и само това е, това мога да кажа. Но и двамата не стават за тези роли. Просто виждаш ги, хората, които играят, те са някакви страхотни такива... Те са служители на правителството за всякакви такива дейности и много са... Абе, много са яки, така да го кажа, да ме разберат и децата. Обаче те не се връзват с героите. Тези актьори не се връзват с героите си. Още няколко думи да кажем за филма на Люк Бесон и да преминаваме нататък, защото не ни остана много. Както казва един гений, за тези, които сега отварят своите телевизори... Отваряме телевизора и хоп, отваряме телевизора и казваме, че филмът не е добър, Валериан. Не е класически добър филм. Но е визуално така предизвикателен, става за развлечение и ако може да го видите на голям екран, наистина си заслужава това. От типа кино, дето се гледа на кино. А 3D ли е формата? Мисля, че беше 3D. Да. Идеята е, че е още по-въздействащо. Даваха ни очила на входа. Точно така. Дадоха, нищо ми дали, иначе имаше, било. Да. 3D е прекарване за кино, което после няма да си спомняте. Но ще изпревара с анонса за следващия ти филм и ще кажа, но като си говорим за кино,
което задължително трябва да се гледа на кино и в същото време е наистина добър филм. Това е следващия ни филм, Дюнкерк на Кристофър Нолан. Преди да видим трейлера, само ще кажа, че аз бях скептично настроен за този филм от трейлерите. Просто нищо от рекламните му материали не ме хвана. Никакъв начин не ми хареса, но останах просто впечатлен от самия филм. Невероятен. Анонсираш си сам филмите, анонсира и трейлера. Аз ще стане, колеги, ще може ли тръгна трейлера? Хайде, колеги, моля! The enemy tanks have stopped. Why? Why waste precious tanks when they can pick us off from the air like fish in a barrel? There are 400,000 men on this beach. Dunkirk. I'm not going back. There's no hiding from this, son. We have a job to do. If we go there, we'll die. You see it from here. What? Home. От 2700-та година се върнахме в 1940-та. Да. Еми, това е сега. Трябва да си изживяваме историята отново и отново и отново. За да, ако си учим уроците от нея обаче. Еми, да. Който не си учи историята, имаше една приказка. Е обречен да повтаря грешките. Mm-hmm. Един срамен момент за съюзниците от времето на Втората световна война, 40-та година, когато британските сили, така пазни от няколко така 40 хиляди бяха и френски войници, обградени от всякъде от германската армия, са принудени да се изтеглят от Дюнкерк, докато немците ги разсипват както могат по всички параграфи. Между другото, един такъв факт, който научих наскоро любопитен, може да е любопитен и за публиката, не знам. Речта, много известната реч на Чърчил, която е «Ще ги борим на плажовете, ще ги борим където ги сварим». Тя е супер известна, няма сега да я цитирам. Наскоро научих, че тя е произнесена пред парламента. Записите, които сме чували на Чърчил да я казва, не е в момента, в който я изрича пред парламента, а след това е записана, тя е била, как се казваше, записана е оттам от писарите, всичко точно, но не е имало запис аудио. И след това, след края на войната, той е записал наново, за да може да има как я произнася де-факто. Да. И тук накрая има, докато обещах на операторите да не издавам спойлери, щях да издам важен момент. Накрая има по един много приятен начин самата реч. Но това, което искам да кажа за филма, е, че това е за мен е киното в чиста форма, с много малко приказки, чисто визуално и звука в този филм е феноменален. Затова препоръчвам най-големия екран и най-добрия звук, който може да намерите. Любителите на кино знаят къде е. Невероятно просто. Невероятна на презентация. Американците имат една дума имърсив, което значи, че така влизаш вътре. Това филм така да влезеш побиват вътре. Побиват ли те тръпки от музиката в сюблимни моменти? То не е. Музиката, между другото, на Ханс Цимер, той е композитор, който няма нужда от представяне, е направил нещо
аз не знам, той е в... В някои филми музиката не е просто една мелодия, после да си я наникаш, тя е вплетена в... Част от сюжета, може да, и в звуците, които чуваме. Наистина е страхотно. Звука на места спира сърцето, но просто визия и звук нямаше да работи толкова добре, ако и самата история не беше добре. Няма централизиран персонаж. Имаме няколко образа, които следиме. Много любопитно. Въпросът е, че британската армия няма възможност да ходи да изтегли всички войници. Те са там 400 000 човека са трябва да се евакуират от плажа и се налага така, частници, неми цивилни хора, да отиват с личните си лодки да помагат за евакуацията. Ние виждаме войници, които се опитват да се измъкнат от плажа. Виждаме цивилни хора, които отиват да ги спасяват и виждаме и във въздуха един пилот на изтребител. Това са така по-главните сюжетни линии. Страхотно, преплитат се по невероятен начин. Не е линеарна структурата. Има скоци във времето. Много любопитен. Много интересен филм. Не е типичен, както казах, наратив. Тоест, хората, които така отиват да гледат класическия военен филм от началото до край, може да не им хареса. Но като кино, това сигурно е най-добрият филм, който гледам тази година. С така, колкото ми е да кажа за моя любим Планетата на маймуните. Но чисто кино, препоръчвам го. Кристофър Нолан отдавна е име. Разбира се, стана популярен с трилогията за Батман и фантастичните си филми Интерстелър. Inception, Genesis, който е така за сънищата изследва. Този филм така стъпка в страни от типичното. Аз само ще кажа за финал, че не съм те чувала да се изказваш така бляскаво за някой филм от много дълго време. Да, филмът е хубав. Добре. Мите, благодаря за днешната рубрика. Продължаваме след минутка. Вижте с какво. Във всеки следобед с Криси ще видите още. Уместно ли е да се прилага хипноза при децата? Какво е специфичното при нея и от каква възраст може да се използва? В кои случаи и колко често е препоръчителна хипнотерапията? Психотерапевтът Димитрина Митрева в минутите за психологическа консултация. След като върна българския фолклор в дискотеките с хитовете си Егея и Вено не Вено, 19-годишната Дия представя новия си авторски проект Огън. Парчето е отличителната и комбинация от народна музика и електронно звучене и обединява великолепния глас с етноелементите на кавал и тъпан и електронни хаус битове. Младата певица представя огнения си хит в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.